Уважаеми зрители, тази вечер реших да разговарям за събитието, което случва в страната и в света с един умен мъж, който преди време ми направи силно впечатление. Знае, че ще впечатли и вас. При мен е доцент Иво Христов. Добър вечер. Здравейте. Как да се обръщам? Господин доцент или господин Христов, или можем на ти? Доцент не ми е първото име, така че... Не е първото име. Не, не. Иво. Иво, да. Добре, Иво е добре. Да. Гледахте в предаването на Цветанка Ризова и изпитах огромно желание да те поканя, защото ми хареса начина, по който мислиш, начина, по който разсъждаваш. Всъщност ти си преподавател в Пловдивския университет, така ли? И в Софийския. И в Софийския. Да. Какъв преподавател? Социология на правото, социология на модерните институции. Такива сложни неща. Сложни, ама явно си... Добре, бе, а в крайна сметка как се получава така, че ставаш такъв преподавател? Аз искам да стана такъв преподавател, но не ме канат. Или викаш, е много сложно, пък аз не съм за такива сложни работи. Другари Сталин е казал едно време следното. Има... Сталин ще ми читираш. Сталин, да, слушай. Има логика на обстоятелствата, има логика на желанията. И не винаги едното съвпада с другото. При тебе не е съвпаднало. Много си мил, благодаря ти. Много, но искрен иначе. Добре, дай да действаме. Тогава аз съм телевизионен водещ, ти си ми на гости, да задавам въпроси, които ме вълнуват. Добре. Добре, следиш ситуацията в България, която е в момента. Тя някакси, не искам да правя излишно да изпадам в конспирация, но след тая реч на Доган, нещо каче ли много се засилиха един куп обстоятелства в държавата, които не са особено... Или това е съвпадение, според те? Съвпаденията не е нищо друго, освен закономерност. Другото име на закономерността. Разбира се, че това, което се случи с речта на Доган, е само последен акорд от процеси, които публиката няма представа, хабер си няма, казвам на неакадемичен език. И от друга страна, зад кулисите, както тук в твоето предаване, всъщност се върши истинската работа. Ако някой си мисли, че всъщност това, което се представя на публиката, е всъщност истинския политически и социален живот, той дълбоко се лъжи. И от време на време излизат някакви такива фойерверки, които само, така се каже, дават за пред публиката храна за обмислене. Но ако трябва да бъдем честни, забравяш, Слави, ние се намираме в едно мъртвешко статукво. Аз като гледам долу-горе, ние сме една генерация с тебе. Ние за 25 години си изпуснахме страната. България няма. Това е по-драматичното. Само за последните 25 години над 2 милиона и половина българи се евакуираха от тук. Това не е емиграция, това е евакуация. Между София и Бургас страната представлява един микс между старчески домове и цигански катуни. България, както ме каза наскоро един много умен мъж, който е, между другото, портиер в университета, каза следното. Пътувах, казва, за Варна с влак. Много исках да видя морето. И пътувах през нощта. Виждах тук, там по някоя светлинка само. България причаше като избодените очи на Самуиловите войници. Тук, там по един еднок. Това остана от нашата страна. Преди 25 години България беше сред 35-те най-развити страни в света. В момента е след 80-то място по индекса на ООН за човешко развитие. Преди 25 години България беше космическа държава, ако си спомнеш. О, да. В момента нас ни обяснява, че ние трябва да развиваме кънтри туризъм и да съдиме боб като бабите си и да бъдем чубани. Преди 25 години България имаше гръбнак и с нас се съобразяваха включително и във военно отношение. Аз съм тънки, сбърш, съобщезил в Плевен, между другото. И трябва да ти кажа, че България имаше точно толкова танкове, колкото Гърция и Турция взети заедно. И от нас се страхуваха и ни уважаваха. Преди 25 години България беше една от водещите страни в електрониката, въпреки, знам сега и хидното подмятане, нещо за електроника сме имали. България имаше един от трите завода в света за дискове за паметяващи устройства, този в Стара Загора. Другия беше в Силиконовата долина, а третия беше в Япония. Преди 25 години ние бяхме нещо, сега сме нищо. България е територия с затихващи функции. И ние, нашето поколение, а и всички останали около нас, ние българите сме виновни за всичко това. Въпреки геополитическите ситуации, въпреки това, че и големите геополитически играчи, и нашите съседи, разбира се, имат много добри отношения, казвам в кавички, към нас, но ние, българите, не сме възпитани в най-важното нещо, което всъщност прави от народите нации с гръбнак. А то се нарича култура на личната отговорност, на личната вина и оттам на личното спасение, не през бягане поединично, а да спасим себе си, като спасим общността. Е, това е нещо липсва в България вече. И как се възпитава такова нещо, приятелю Иво? Как се възпитава? Знаеш колко разсъждавам по този въпрос? Приятелю Слави, не се възпитава, веднага ти казвам, като университетски даскал. А как? Ми ще ти кажа как. Наскоро попитах един студент, пишман, знае ли кой случайно е Димитър Благоев?
Нямах никакви Е, така, иллюзии. По принцип. Знаеш какво ми отговори? Нямам представа. Как би основателя на Благоевград, не знаеш ли? Основателя на Благоевград? Благоевград, да, това е Димитър Благоев. И Димитър Благоев. Да, да, да. Ако ще бъде още... А Митко Пайнера на Димитровград. Предполагам, да. Като гледам как са се развили нещата, това, което е останало в България, аз си позволихме една статия да кажа, че това е демографската шлака, да си навлякох така много коментари. Искам да ти кажа, че в резултат на тия 25 години изнаснаха няколко генерации деца, които това е омерзително настояще, преди малко коментирахме едно такова нещо, се счита за нещо нормално. И трябва да ти кажа, че ако някой въобще по някакво чудо, макар че аз не вярвам в чудеса, все пак решим, че трябва да се спасява тази страна и да се оправя по някакъв начин, искам да ти кажа, че няма с кого. Има 4-5 генерации, които просто трябва да бъдат скипнати, както се казва, евроатлантически, да бъдат прескочени, буквално. Разбира се, има блестящи изключения, които само потвърждават правилото. Но тъжно е. Защо така тъжно? За сметка на това вярно. Добре, искам да коментираш това, което каза днес. Я посетите на екрана да се види думите на премиера пред журналистите в авиобазата Граф Игнатиево. Цитирам го дословно. Навсякъде стават убийства, нали гледате от местопрестъплението. Премиера Бойко Борисов заяви, че повече се тревожи за битите пенсионери от пазарджишките села и от неспокойствието на хората от квартала Овча Купел, отколкото от това, че все още не е разкрито убийството на собственика на модна къща Агресия. Или не ти се коментира такива неща? Човека казва за от местопрестъплението. Не разбираш, че случват по цял свят такива неща. Ти гледаш от местопрестъплението? Не, аз спазвам известна хигиена. И не гледам, включително да съм чел и гледал и това изказване. Добре, ето го, разликата между държавник и всякакъв друг човек е, че не те съветват какво да гледаш, те действат. Има резултати. В България, ако не знаеш, има норма на убийства, долу-горе същата, преди известно време един друг уважаван от мене българин го каза, колкото са на територията на ислямска държава в Сирия и Ирак. Моля? Няма моля, това е истината. Я пак? 1200 човека, според западни експерти, месечно биват убивани на територията, контролирани от ислямска държава. В България от битова престъпност, от нещастни случаи, така наречените, включително от диващината, която се развива, да речем, по нашите улици и пътища. По пътища, да, долу-горе има същата норма на смъртност, от насилствена смърт, говоря. И най-трагичното, което всъщност е най-трагичното, е, че ние въобще не осъзнаваме драматизма и блатото, в което сме затънали. Това, което се представя за гражданска енергия, са всъщност мехурчетата на гниещото и труп на България. И ние участваме в тази работа. Включително аз, ти и всички останали. Следиш ли този референдум, който... Следя. Опитваме да направим с моите колеги? Следя. Искаш да бъда честен. Защо да не си? Само да ти кажа нещо друго. Кажи. Това е много интересен казус. Да. Ще ти призная, е така си говорим. Всъщност, знаеш за пирамидата на Масло, да. Стигаш до някъде и си казваш, сега нещо искам да направя, което да е да. За другите. Звучи много, как да кажа. Говорим и си с моите колеги, които сме заедно от много години, и те заедно и аз се убеждаваме, че нещо трябва да се опитаме, защото така не можем да стоим. Всяка вечер правиме телевизионно шоу, занимаваме се, но не е достатъчно. Какво значение, че казваме някакви неща? Излизаме и казваме, бе, ето сега, иронизираме. С методите на иронията, сарказма, политическата сатира. Казвам нещо и какво от това? 10 пъти и какво от това? 100 пъти всяка вечер и какво от това? Хрумна ни да направим този... Нали сме граждани? Имаме това право. Ти, аз, моите колеги, всички български граждани, които ни гледат в момента, имат право да инициират, да попитат другите граждани, наши съграждани, по някакви въпроси, които и да са те. Да. Кое не ти харесва? Въпросите ни? Защото като кажеш да бъда честен и подозирам, че ми кажеш нещо, което според тебе няма да ми хареса. Ами аз не съм дошъл тук за да ти казвам нещо, което ще се хареса, а нещо, което според мен смятам, че трябва да бъде казано. Давай. И ще го кажа директно. Давай. Когато не искаш да решиш някакъв проблем, обявяваш референдум. Това е го... Аз как да го реша? Чакай малко, спри малко. Плевнелиев, нали, беше предложил нещо. Кой? Плевнелиев, президента. Да. Виж, не казвам, че нещата, които ти предлагаш и твоите колеги, твоя екип не са важни. Само, че те са елементи от системата.
не можеш, когато се опитваш да решаваш важни, но частни проблеми, без да си решил генералния проблем, винаги ще се натъкваш на нерешения генерален проблем. Ти имаш изключително порочен, не ти, ние всички живеем в един изключително порочен модел, който ни беше наложен преди 25 години и в който ние пребиваваме и вече наблюдаваме, така се каже, неговите закономерен завършък. Ти мислиш, че като намалиш, че проблема, примерно от 240 ги направиш на 100 или на 2-ма, депутати. Мажоритарният избор, това не е, но мажоритарният издължителното гласуване. За мажоритарния, да, може да спорим до утре с теб, но примерно мажоритарния избор означава, че местният феодал ще се назначи депутата. Директно. Оле? Местният феодал ще се назначи депутата. Не знам дали знаеш, но в Съединените щати в началото на 20-те години, на миналия век вече, 20 век, е имало обсъждане по този въпрос много сериозно и се стигнало точно до този избор, защото се оказало, че мафията купува мажоритарните депутати. По-скоро тя се ги промотира. Франция няма местни феодали, там е мажоритарни избори в Германия. Франция има, ако не знаеш, Наполеонов кодекс, който действа от 200 години, 5 конституции и 4 революции. Да, така е. Това е много важно. Докато нашия народ, забелязваш ли, че той винаги се скрива някъде на завет зад довара и чака да отминат големите събития, някак си, между другото, всеки друг не е виновен. Не само и ние. За това, че нямаме гръбнак, за това, че нямаме воля, за това, че нямаме дори волята да погледнем собствените си кривици, както каза Левски, и да почнем от нас самите. Така че това, което ти и твоите колеги предлагате, е важно, но ако то не се спрегне с смяна на цялата тая система, а бъди сигурен, че цялата тази система, това мъртвещо статукво, в което сме изпаднали, искам да ти кажа, че има толкова мощни сили, които са заинтересовани от него. От дебилизирането на нацията, тя е наркотизирана в момента, ти го виждаш за какво става дума. От това, въпреки лицемерните приказки, че много били съжалявали, че хората да пускали страната, те искат хората да напускат страната. Колкото по-малко критично вещество има тук, толкова е по-добре за статуквото. Какви сте впечатленията от студентите, освен това, който е решил, че Димитър Благоев е кръстник на Благоев? Потресаващи. В негативния смисъл. Аз съм даскал от 94-та година. Тогава бях млад асистент. И трябва да ти кажа, че... Да, ще ти разкажа нещо. Това е истински случай. Защото съм в шоу. Почвам нещо да разказвам, да обяснявам. Казвам, да, това е Омир в Илиадата. Усещам ледено мълчание зад гърба си. Обръщам се и гледам ни празни погледи. Илиадата, Омир, те продължават да ме гледат така. Само един се надигна и казва, аз се сетих, гледал съм трейлера в YouTube. Цитирам дословно, включително и думата, сетих. Гледал съм трейлера в YouTube. Омир ще умре втори път. Бил гледал Илиадата, филма, Троя, филма на американски. Виж какво, растат деца, които не са прочели една книга в живота си. Много е важно да се чете. Не е Фейсбук, да се четат книги, защото книгата ти дава възможност ти да си, какво да правиш, нещо много важно, да си създаваш сам свят, да си въобразяваш сам свят. Ти да станеш творец, защото джаджите, които им дават iPhone, не знам кой си, поред, всъщност това е имитация на свобода. Защото там вътре са ти заложили, някой друг ти е заложил, дори образите, които ти смяташ, че си господар на този свят виртуален, който си създал. И тези деца са плътно убедени, че живеят в най-свободни от всички възможни светове, всъщност не съзнавайки, че са роби. Все по-тъжно става. За сметка на това е вярно. И знаеш кое е най-опасното? Моята, твоята генерация сме най-опасните за тази система, защото сме видели едното и другото. Жилото и меда на едната и на другата система. Ние живеехме на процепа на историческото време. Тези, които са били от едната или от другата страна, значи едните вече ги няма, а другите живеят в съвършено друга генерация, друга историческа... Друг свят. Да, да. Ние сме по средата. Ние имаме много специфичен опит, който не могат да ни отнемат. Просто сме го живели. И в едното и другото време, и в тая гадост по средата, което нарекаха поради липса на друга дума преход. И в този смисъл имаме критични сетива. Ако ние, нашето поколение, плюс-минус 3-4-5 години, не направим нещо, тая страна си отива. И какво да направим? Ето виж, аз правя нещо, което... Хубаво. Според тебе, как се променя генерално системата? Не става чрез референдум и по този начин. По какъв друг начин може да се промени генерално? Кое се сменя? Какво... Ще го кажа по друг начин. Ти каза, ние сме граждани, не сме. Защо да не сме? Граждани... Не говоря за формалните, да. Ага. Конституционно сме така. Знаеш какво означава да си гражданин? Това означава да имаш зад гърба си собственост. Да бъдеш икономически независим. Да бъдеш... защото само когато си икономически независим, ти можеш да бъдеш политически независим. Какво стана през 90-те години? С дивашката приватизация, която беше направена в тази страна, бяха унищожени спестяваните на хората, беше прерязана и с корен възможността хората да станат творци на собствената си съдба.
помниш колко в началото каква ажиотаж имаше. Всеки искаше да става капиталист в началото на 90-те години. Да, смешно беше. От тези 100% 5 щяха да поемат нещата в своите ръце. България в момента липсва базата, за да има въобще демокрация. Базата на демокрацията се нарича хора със собствен гръбнак, със собствен икономически гръбнак, преди всичко. Българската средна класа беше унищожена още преди да се е родила. Поради тая причина на тебе ти липсват социалните предпоставки, за да имаш политически режим, който да отговаря на тия социални предпоставки. И тогава каква е формата на... Веднага обяснявам каква е формулата. Първото нещо, което трябва да бъде направено, да се даде все пак възможност на малкото останали читави хора в България. Те не са вече много в интерес на истината. Да почнат първо да спасяват себе си, но тук. Да дават работа и хляб на хората тук, да дадат възможност за образование тук. Ти ме пита преди малко какво е нивото на студентите ми. Ти знаеш, че има в България 53 висши учебни заведения? Моля? 53 вуза има в България. 53? Да. Много акъл, бе. Да, много акъл. Това е в една държава, която я има 5 милиона и я не. Тази година, вече миналата, завършиха 58 хиляди абсолвенти, абитуренти. Университетите в България откриха квота за над 73 000 човека. Това означава, че моето куче ще завърши и ще стане такъв висшист. Източноевропейска овчарка, изключително грациозна. Те са умни много, бе. Много по-умни. Къде ще го запишеш? Ами колебая се. Може би бизнес менеджмент или дизайн едновременно. Много добре. Нали? И психология. И психология, да. Психология. И Пауло Коелю. Да, разбира се, без него няма да е също. Няма начин, да. Тя дама, все пак ще го оцени. Така че, как можеш ти да имаш, някои казват много е така елементарно, но трябва, казвало, да се повиши образоваността. Образованието е функция на други качества. В България имаше образовано население, защото имаше индустрия, която имаше нужда от образовано население. Ако се разходиш по Северна България, около Плевен, Левски, там другите райони, ще видиш все една страна, която е воювала. Сега, че са бомбардирани тия села и грачета наоколо. Не е останало едно предприятие. Следователно ти нямаш индустрия, която да има нужда от умни хора, които да работят в нея. Какъв е българският бизнес? Аз това е другото тъпо клише. Трябвало образованието да бъде насочено към нуждите на бизнеса. Кой бизнес, бе, Слави? Той е за смяната на мръсните чершафи. Той да не би да има нужда от хора с високи интелектуални и образователни качества. Те имат нужда от роби, които могат да разделят 2 и 2. И структурата на българската икономика, че това е икономика на страна от третия свят. България има 3 източника на финансиране. Европейски помощи. Не казвам финансиране, казвам помощи, защото това са мизерни трохи. Под 1 милиард евро всъщност, което се разпределят между 500 фамилии в страната. И всички знаем за кои става дума. Второ, контрабанда. И трето, енергетика. Точка по въпроса. Така няма да внесеш оптимизъм, господин доцент. Господин Трифонов, аз не съм дошъл да внасям оптимизъм. Първото условие за реално действие е да си изясниш каква е ситуацията. Ти на кой лекар имаш вяра повече? На той, при който си отишъл и ти казва, ти кашляш. Ти казва, нищо ти няма, изпи едно бисептолче и ще ти мине. И ти след един месец умираш от туберкулоза. Или от този, който ти дава адекватната диагноза, защото адекватната диагноза е условие за адекватно действие, за лечение. Другото се нарича виртуална реалност, психоанализа, розови сънища, България на три морета, ние сме наумни, Господ е българин и други такива ажиотажи. Да, ама като си в публичното пространство, трябва да даваш надежда. Извинявай, да, не искам да влизаме в този се, но аз съм като Джани Родари, нали, че да споменаваме на твоите студенти, които още нещо, което едва ли са чели. Нали? Но едва ли аз съм Джани Родари и тук всяка вечер се опитвам да продавам надежда, пък ти си, не знам, да видим някой мрачен прав номер. Прав си, защото по принцип човешкото същество е така устроено, че иска да слуша хубави неща, розови неща. Не, филмите са хубави неща, ние не сме филм. Средният човек, хората не обичат да им се казват нещата такива, които са. Не обича. Помниш, имаш един разказ на Елин Пелин Косачи? Да. Ти си от поколението, което е чел книги. Така. Ние сме от поколението. Помниш, там имаш един герой, който се казваше Благолаш? Помниш, какво му казаха селените? Излъжи ни нещо. Не ни разказвай тежки истории. Излъжи ни нещо. Ни го слушаха цяла нощ. Аз пък ще цитирам, по-скоро те филм направиха по тази книга Полет над куковиче гнездо. Да. Там Джак Никълсън спечели Оскар Страхотен. За този филм. Страхотен. Когато накрая се опитваше да се измъкне от тази лудница, в която беше, се опитваше, видимо, една мивка от цялата от камък, се опита да я откърти. Да. Не можеше, то беше ясно. Той се напъна. Накрая каза, поне опитах. Така е. Това също е някаква
философия, господин доцент, за поведение, защото така ти си мрачен и всичко, което се напротив, съобщаваш... аз съм много женеразен човек, но това, което ти как ми казах... Как си женеразен? Бе, ти очерта бомбардирани градове и измираща държава. Как си женеразен? Че ти да не би да живееш, да не си извънземен. Не съм извънземен. Да, живееш, но съм срещал хора, които говорят си извън. Аз съм рептил, но това е друг въпрос. И слушаме за секунда. Помниш ли обаче, ще ти кажа нещо, което много ми хареса от великия български филм. Това наистина е велик филм. Кой е велик филм? Мере според мера. Е, велик филм. Където русичане. Да, героят Дилберта нас каза така: сакам към умрем да кажем, мъже сме били, Господи, чиновници не сме били. Да, това е хубаво. Да. Я да го повторим. Мъже сме били, Господи, чиновници не сме били. Сме били. Като менталитет, като... Уважаеми зрители, гости ми беше мой приятел Иво Христов. Благодаря.